и да ви разкажа за един много голям скандал в Великобритания, който е свързан с реклама на голяма модна марка, една от най-големите, Келвин Клайн. Знаете, че те правят по принцип много предизвикателни реклами още от 70-те, 80-те години, защото те са тези, които превръщат бельото в лайфстайл. Но сега реклама в Великобритания е била забранена. В тази реклама участва британска певица Кефей Суинг, се казва тя. Тя е тъмнокожа, много красива. Сега какво представлява рекламата? Наметната е с една дънкова риза, като се вижда част от нейните задни части и от гърдите. В Великобритания има специален регулаторен орган, който отговаря за спазване на стандартите в рекламите. И казват, това е изключително обидно спрямо жената. Жената е превърната в един стандартизиран обект и тази реклама светкавично трябва да бъде забранена и свалена. В същата кампания Кендъл Дженър също участва и има реклама. Нейната не е свалена, защото тя си прикривала гърдите с ръце. И сега възниква един грандиозен спор. Първо от компанията казват, ние не правим нещо по-различно от това, което сме правили досега. Самата Кефей Суинг дава изявление и казва, аз се чувствам горда, че снимах тази реклама. Аз се съгласих с тези кадри. И тук ние виждаме едно красиво тъмнокожо тяло. Една жена, която може би е живяла много по-тежки неща, отколкото вие можете да допуснете. И аз виждам тук двоен... Това ли са кадрите? Да, този да, скандал. Това, това са. И аз виждам тук двоен стандарт. И скандала става още по-голям, защото същата компания Келвин Клайн има и едно друго рекламно лице. Той е мъж, който също участва в много провокативни такива снимки. И става дума за Джереми Уайт, звездата от мечката. Той също е много предизвикателен. Има някакви оплаквания към регулатора и от тази реклама, но няма там разследване. Значи жена, мъж и различно отношение. И тук само финално да кажа, струва ми, че ставаме прекалени пуритани. И се сещам за едно писмо, което Катрин Деньов и още 99 френски актриси, те французите са много така, те са най-много срещу прекаления пуританизъм. Да го наречем. Даже се говори, че там се появява движение KKK. Контра на кенсел културата. И там Катрин Деньов и те казват да, да изнасилиш някого е престъпление. Но да направиш опит, да флиртуваш, да съблазниш. Това са ни красиви тела. Струмиш, че е прекален. Боже, да, това красива поведете. И беше, очаквано да се завъртят нещата и да започне. Да. И ще започне и на други места по света. Сигурно да има такова движение, защото това е винаги. То чисто исторически, като замислите, засилва се махалото в едната посока. Всички са там. След това обаче идва едно връщане. Ма да, бе, Криси, е много права, защото тук става въпрос, че започват да изчезват такива красотата на флирта, на това да заговори, да. Вече почваш, погледнеш някой на улица, даже не го заговаряш, погледнеш го и вече имаш заведено дело за сексуален турмоз. Това наистина трябва да има. Вече тук в България наистина нямаме. Не, аз съм ви казвал за този мой приятел, който си търсеше, търси бански за детето му, което е 6 годишно момиченце. И той търси бански, аз му казвам, ето нищо. А, не, викат, трябва да е цял бански. Ако съм, ако е без, ако е без, ако е само долнище, 6 годишно дете. Мен това, вика, което ме вкарат за това. Мен това, което ме смущава в случая, в крайна сметка става въпрос за реклама на бельо. И сега всеки може да се хваща колкото иска лексикално в думите, но жената, слагайки едно бельо, тя самата иска да се възприема като сексуален обект, иска партньора да я възприема като сексуален обект. Мен по-скоро ме тревожи, защо много често инфлуенсъри с подобна визия рекламират неща, които нямат връзка с голотата и бельо. Примерно рекламираш проксмукачка, но знаеш, като показваш гърдите, ще гледат повече и чистиш проксмукачка. Това е грозно. За това, защото ще гледа повече и рекламодателя ще е добър. А тук тази красива стилна снимка проблем. Искаш да рекламираш проксмукачка, да? Не. Днеска Rolling Stones със силно да рекламира. Айде! Айде, след малко ще видите какво се случи в студиото ни. Трябва да помогнем малко. Едър човек, се нормално. Айде, аз ще рекламирам. Айде!